Свети Мелетий, архиепископ Антиохийски. В IV век различни ереси смущавали спокойствието на църквата. Особено се разпространила ереста на Арий, който отхвърлял единосъщието на Сина Божий с Бога Отца. Отхвърлена и осъдена от Никейския Вселенски събор през 325 година, тази ерес намерила обаче много последователи. Византийският император Констанций, един от синовете на Константин Велики, бил арианин и преследвал православните епископи. В много градове имало по двама епископи – православен и арианин. Народът и духовенството се присъединявали ту към единия, ту към другия, и едно след друго тържествувало ту православието, ту арианството. Но и самите ариани се разделяли на две секти – чисти ариани и полуариани, които враждували помежду си. Навсякъде вражда, мъст и дори кървави распри заменили любовта и мира, завещани от Исус Христос. Сред тия трудни обстоятелства Мелетий, родом от Армения, бивш севастийски епископ, бил единодушно избран за архиепископ в Антиохия. С този избор се съгласили и арианите, които в Антиохия били повече от православните. Те се надявали да намерят в новия архиепископ свой съмишленик, но скоро се убедили, че сбъркали в очакванията си. 30 дни след избирането му, Мелетий проповядва в храма. Всички присъстващи православни и ариани с нетърпение очаквали от него изложението на вярата му. Мелетий почнал да хвали догмите, утвърдени от Никейския събор, и да изповядва Исус Христос като единосъщен на Отца, равен нему в сила и слава, и като Него Творец на Вселената. Той всенародно изповедание на православието силно разгневило арианите. Един от архидяконите, привърженик на лъжеучението, пристъпил до архиепископа и с ръка му затворил устата. Тогава архиепископът вдигнал ръката си и показал на народа трите пръста в знак на Светата Триипостасна Троица. И след това, като свил двата пръста, показал един, като с това означавал едното божество. Архидяконът го хванал за ръката и Мелетия започнал отново с уста да изповядва и прославя неразделната троица и едното божество, увещавайки народа твърдо и неизменно да държи истината. Разсърденият архидякон ту ръката задържал, ту затварял устата на светителя, който така ревностно проповядвал истинската вяра. Православните почнали гръмко да изказват радостта си и да славят Пресветата единосъщна и неразделна троица, а разгневените ариани изгонили от църквата архиепископа и от тогава започнали да го хулят и наричат еретик. С твърдостта на духа Мелетий съчетавал необикновена кротост и постоянно се стараял да усмири расприте и враждата. Той давал на паството си пример на всички добродетели и успял да се обкръжи с достойни хора. Той ръкоположил за дякон свети Василий Велики, който бил дошъл от Йерусалим в Антиохия, като предознал големите дарби на свети Йоан Златоуст, който в той време бил още твърде млад, архиепископът го убеждавал да изучава Светото Писание, кръстил го и го назначил за четец при църквата. Арианите, виждайки, че са се измамили в надеждите си, убедили император Констанций да свали свети Мелетия и да го прати на заточение в Армения, а сами си избрали епископ измежду арианите. Мелетий бил в изгнание до самата смърт на Констанций. След Констанций на престола се възкачил Юлиан, племенник на Константин Велики. Юлиан бил възпитан в християнската вяра, но в душата си я мразил, и щом станал император, се отрекал от нея и почнал с най-голямо усърдие да служи на езическите богове. Като се убедил, че жестоките гонения не пречат на християнството да се разпространява, Юлиан прибягнал до по-хитри мерки. Той обявил пълна веротърпимост, върнал от изгнание всички заточени епископи, както православни, така и ариани. Надявал се, че със своите спорове за вярата, те сами ще му помогнат да отслаби силата на християнството. Заедно с други епископи и Мелетий бил върнат, но той намерил православните разделени помежду си. Едни признавали за епископ Павлин, избран по време на неговото отсъствие, други очаквали за връщането на Мелетий. Тия разпри огорчавали светителя и той с кротост се стараял да въдвори мир и съгласие. Скоро след това Юлиан загинал във война,
Наследникът му Йовиан свикал в Антиохия поместен събор, на който арианите подписали своето съгласие с догмите, утвърдени от Никейския събор. Но Йовиан скоро бил наследен от Валент, ревностен привърженик на арианството. Отново ереста временно възтържествувала, отново жестоко гонение било повдигнато срещу православните епископи и Мелетий отново бил изгонен от Антиохия. Император Грациан го възвърнал и Мелетий отново започнал да ръководи паството си. Но смутовете в Антиохийската църква продължавали. Привържениците на Павлин не признавали Мелетия. Свети Мелетий полагал всички старания да въдвори съгласие. Ревностно му помагал свети Василий Велики, епископ Кесарийски, като убеждавал християните да стоят твърдо в православието. Мелетий, чрез мъдри поучения, просвещавал паството си и на всички давал пример на благочестив християнски живот. Той бил изпълнен с кротост, смирение и твърдост на духа. При него свети Симеон Стълпник предприял своя много труден подвиг. Като чул, че подвижникът се приковал с желязна верига към един грамаден камък, свети Мелетий се изкачил при него на височината и му казал: «Човек може и без окови да владее себе си. Не чрез желязна верига, но чрез волята и разума трябва той да прикове себе си». Симеон, като съзнал справедливостта на тия думи, снел от себе си веригата и все повече се стремял да обуздава волята си и съвършено да я подчини на духа. Не много преди смъртта на Мелетий на императорския престол встъпил Теодосий Велики, 379-395 година. Теодосий, още до избирането му за цар, видял веднъж на сън свети Мелетия да му възлага венец и царска багреница. Този пророчески сън скоро се сбъднал. Грациан, чувствайки се твърде слаб да отблъсква постоянните нахлувания на варварите, си избрал за съуправител храбрия свой военачалник Теодосий. А след смъртта на Грациан, Теодосий станал император и ознаменувал своето царуване с победи и мъдри разпоредби, чрез които заслужил прозвището Велики. Расприте и несъгласията в това време продължавали да вълнуват църквата. Освен това възникнала друга ерест. Ереста на Македонии, който отхвърлял божествеността на Светия Дух, поради което и последователите на тая ерест се наричали духоборци. Теодосий, като желава да прекрати расприте, свикал в Цариград събор в 381 година. Това бил вторият Вселенски събор. На него била осъдена ереста на Македонии и символът на вярата бил допълнен с учението за Светия Дух. Между другите епископи бил повикан в Цариград и свети Мелетий, който трябвало да председателства събора. Теодосий, който до тогава не бил го виждал, познал в него същия старец, когато видял на сън да му слага царски венец. Мелетий с твърдост защитавал истинските догми на вярата. Той умрял в дълбока старост преди свършване на събора. За председател на събора бил назначен свети Григорий Богослов. Тялото на свети архиепископ Мелетий било пренесено от Цариград в Антиохия и било поставено близо до мощите на свещено мъченик Вавила.